Кисленните райони ще има слънчеви часове, но по-късно в цяла България ще се заоблачи. Очакват се валежи от дъжд и сняг. Дневното слънце ще бъде интервал между 7 и 9 градуса. Топлата ще бъде около 7 градуса. Слаб до умерен се разгаря. Ясно на Радинето остава. Няма сутрана. Това е спорен. Ще бъде преди. На малките крави на ярката и на... Той вчера на бале отича на ярката. Бабини. Пампо. А температура на Мадрид 2 градуса. Захлаждане на стък 18, а то петък 20. В четвъртък и петък в страната ми ще бъде предимно облачно с валежи и дневните слънчеви до към 6-7 градуса. Събота обаче по време на времето предимно слънчево и предстои ново затопляне за кратко. Толкова за сега знам цела е рекорда. За кратко затопляне. А, ще бъде петък. Кошер като кошер, но не е обикновен. И не заради специалните ефекти, а заради едно малко приспособление. То напомня за българските приказки, които обикновени са в лети маски. Тук говорим за мен. Панчин. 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 Двама кралинци, които са на път да спечат много тревоги и тревог на пчелите, а и на пчеларите. Влезали уредът им... Няма хората да наличат пчелите, да обишват да вадят питите, да отделят пчелите от тях, да пренасят кутиите, да усъдват питите и да извичат меда от пчелите. Няма да е нужно и да подготвят кошерите за следващия подобен сеанс. Как да се избегне всичко това? Как да се добива повече от 20 кг от кошер направо от буркани? Ето как. Изобретателите да разчитат на усърдието, с което пчелите да ползват всяка килийка с мед. Само че само си за килийките са кутии. Разработената за пчелиците пчелари технология позволява нивото на запълване да се наблюдава без отваряне на кошера. Много ги направите. Трябва да съм мотивиран за това, че може да се стича капка за капка с ръвичка. Ти ще вас съм мотивиран за това, че за масовото производство обаче били нужни по-големи инвестиции. За да си запазят, Зина Вискюарт отрасли подкрепата на сънищеници и в социалните мрежи. И открили по-малко, очаквали проверените обиди.